Здравейте, приятели! Аз съм диджей Георги Костов и в днешната тема искам да поговорим за нещо, което рядко се дискутира открито, но е от съществено значение за всеки диджей – транспортните разходи. Като професионалист в бранша често се сблъскам с клиенти, които подценяват или дори пренебрегват тези разходи, без да осъзнават колко време, усилия и средства са необходими да се достави качествено диджей оборудване до тяхното събитие. Нека да разгледаме един реален пример. Наскоро получих запитване за участие в Гранд Банско на около 60 км от моя град Благоевград. Клиентът беше готов да плати стандартната ми такса за участие, но очакваше транспортът и апаратурата да бъдат включени безплатно. Малцина обаче се замислят какви са действителните разходи за такова пътуване и транспортиране на скъпа техника. Ако използвам карго услуга за конкретното участие, за двупосочен превоз на моето оборудване, което се състои от 2 тон колони, една бас каса, DJ контролер и аксесуари и тежат около 125 кг, цената би била 225 лева и 15 стотинки с ДДС, според онлайн калкулатор на водеща куриерска фирма. Това е значителна сума, която би покрила транспорта от врата до врата, но не включва услугите по товарене и разтоварване от склада до обекта. Монтажът на апаратурата също изисква много време и усилия, както и правилна преценка за позициониране, без да пречи на клиентите и персонала. Друг разход, който се пренебрегва, е амортизацията на автомобила и данъците, които се плащат. Всеки може да ги пресметне за себе си и да види колко всъщност струва поддръжката на превозното средство на годишна база. Повечето диджеи включват част от тези разходи в общата си тарифа, но рядко ги обявяват отделно. Това често води до неразбирателство с клиентите, които очакват цялостната услуга да е на една фиксирана цена, без да отчитат допълнителните разходи за транспорт и монтаж. Но истината е, че тези разходи са неизменна част от нашата работа и те трябва да бъдат адекватно компенсирани. Когато клиентите наемат диджей, те не плащат само времето на участието, но и цялостната услуга, включително транспорт, монтаж, саундчек, демонтаж и връщане на апаратурата в склада. Всеки един от тези етапи изисква време, ресурси и професионализъм. Защото в крайна сметка ние всички искаме едно и също – незабравимо преживяване за гостите и справедливо заплащане за нашия труд. А осъзнаването и уважаването на всеки аспект от нашата работа, включително транспортните разходи, е ключова стъпка към постигането на тази цел. Бонус! Един голям проблем, който почти никой не се замисля, е рискът от кражба или повреда на апаратурата по време на транспорт. Всеки казва: на мен няма да се случи. Дори при най-добрите мерки за сигурност винаги съществува вероятност нещо да се счупи или открадне. А повечето застраховки не покриват такива случаи или имат някакво ниско покритие. Това е допълнителен разход, който никой не взима в предвид. Благодаря, че бяхте с мен, диджей Георги Костов. За да ви уважава бизнесът, уважавайте го и вие. И до нови срещи!